Здравейте на всички! Днес е 0 градуса, но пък времето е прекрасно, слънчево, почти безветрено и ще се опитаме да внесем малко повече яснота на тема турове, дисциплини на националното първенство по традиционна стрелба с лък. Така че след малко от терена ще имаме възможност да обясним някои неща с ангажимента скоро да го направим в много по-така качествени видеа и добре изпълнени. Абсолютно задължително е за всички кандидат-стрелци за националното първенство да прочитат общите разпоредби за водене на националното първенство, както и турове и дисциплини. Всичко е качено в официалния сайт luck.bg. Също го има и в Facebook групата ни Традиционна стрелба с лък в България. Но въпреки това ще направим и видеоматериали, за да е по-ясно за всички какво представляват всички дисциплини, с какво време траяне, какви са допълненията към тях и така нататък. Приятно гледане след малко от терена. Здравейте, приятели! Това, което виждате в момента, е конфигурация на мишените за дисциплината на националното първенство по традиционна стрелба с лък, дисциплина В, която означава 3 мишени на неизвестни дистанции, разположени в диапазона между 15 и 40 метра, но без абсолютна точност точно колко метра. Дисциплините съответно ще бъдат размествани като конфигурация за всеки отделен тур, което означава, че наистина ще бъдат неизвестни и за организаторите, и за стрелците. Дисциплина Г представлява абсолютно същото нещо, само че с 4 мишени, А съответно е с 1 мишена, Б съответно е с 2 мишени. Първи тур ще бъде отстрелван на 120 секунди за дисциплина, втори тур ще бъде по 60 секунди на дисциплина, като уловката тук е, че с 5 стрели трябва да поразите съответните мишени. В случая при дисциплина В имате 5 стрели, за да поразите 3 потенциални противника. Не се заблуждавайте от това, че има по 2 мишени в момента. Има по 2 мишени на всяка дистанция, защото имаме двама паралелно стрелящи стрелци. Там съответно е Ангел, тук съответно е Драга. Левият стрелец отстрелва левите свои цели, десният десните свои цели. Идеята е на националното първенство да имаме поръчкови щитове, на които да можем да наредим по 4 или по 5 мишени на всяка една дистанция, за да може паралелно да стрелят по 4 или 5 стрелци. Тъй като се очаква тепърва това да набира популярност и тайминга е изключително важен и при голяма група стрелци и обработката на техните резултати е важно колкото може повече стрелци да стрелят паралелно. Интересното, което е исторически автентично при националното първенство за традиционна стрелба с лък на Република България са загубените стрели, в кавички. Какво означава загубена стрела? Ето къде се намира неговата стрела. Ангел не прибира тази стрела в своя колчан, а тя се счита за загубена до края на този тур и се поставя в съответните стойки за загубени стрели. Когато тура приключи, всеки един стрелец ще има възможността да си вземе загубените стрели от офиса. Но до края на този тур той се лишава от тази стрела. Започва с едни 15 и за следващата дисциплина, например, Ангел вече ще разполага с 14 стрели, а не с 15. И тези загубени стрели в момента, които са пропуснали мишената и не са регистрирали точки, отиват в стойката за загубени стрели. Разносвачите, които са част от организационния състав на първенството, имат грижата да обират тези стрели, да ги занасят в офиса, да бъдат сортирани и на края на тура всеки стрелец да си взима загубените стрели. Ето сега, например, Драга е улучила едно попадение в своята мишена, но тази е на другия стрелец. Тоест зачитаме тези точки, не зачитаме тези, които не са в нейната мишена. Стрелите, които са пропуснали мишената, отиват при загубени стрели, в стойката за загубени стрели. И съответно тя ще си ги получи при края на тура, като до края на тура тя е с 3 стрели по-малко. Хубаво е да е ясно
че имаме два класа лъкове. Ангел в момента стреля с лък, с който може да участва на националното първенство в клас модерен. Това означава модерен хибрид, рекърв от този тип с ароорест или с поставка за стрела. Тези хора са добре дошли на националното първенство в клас модерен. Същевременно Драга стреля с отомански дизайн, който участва в клас класически. В клас класически са относително автентични или автентични исторически дизайни. Като този, например, при който нямаме поставка за стрела. И при двата класа са изключени мерни прибори или допълнителни приспособления. Изключени са маркировки в първата третина на стрелата, които да помагат в прицелването на стрелеца. Както и при самия грип или ръкохватката на лъка, дебелината на самия грип не трябва да надвишава 3 мм, за да не помага на стрелеца с нещо като поставка за стрела. Идеята на двата класа, класически и модерен, както и идеята на това, че националното първенство, всеки отделен негов кръг ще се състои в 2, а и на финалите в 3 дни, предполага един човек, който е стрелец и с класически, и с модерен дизайн, да може да участва и в двете ранглисти. В единия ден на националното първенство един такъв човек може да си участва с автентичен или относително автентичен исторически дизайн, а в другия ден на дублирания кръг на националното първенство може да участва и с модерен клас, което дава гъвкавост на много хора в България, които имат своя афинитет и като хоби се занимават не само с исторически, но и с модерни дизайни. Това позволява те да се изявят и в двете категории.